О, неразумни юроде! Поради що се срамиш да се наречеш българин, или не са имали българе царство и господарство? Ти, българино, не преощай ся, знай свой род и язик. От целия славянски род най-славни са били българите. Така от целия славянски род били най-силни и най-почитани и първите славянски светци и просияли от българския род и език, както и за това подред написах в тая история. Паисий Хилендарски. На Паисий Хилендарски вечните завети будят, палят сърцата ни вовеки. Не ще забравим делото ти, будителю. Чрез история словено-българска ти си за нас жив просветителю. Отец Паисий си наречен. За делото на националното възраждане и духовност си обречен. Ти си светец, защото е свещено делото ти. Пред теб се молим да е вечна паметта ни. Когато си завършил своята история през 1762 година в Зографския манастир, повлиян от Цезар Барони, Мавро Урбини и Йосиф Брадати, си вярвам в българската слава и мир. Не случайно твоето име днес върху редица институции се поставя. Славата на името ти не се забравя. След тебе, Паисий, идва и той, българският духовник Врачански Софроний. Той по твоите стъпки върви и разпространява делото ти. Създава първата печатна книга на новобългарски език, за да не забравяме своя делник и празник и нашия лик. Неделник се нарича тя, създадена от 94 поучителни слова. Ти първата автобиография в България си създал, житие и страдание на грешна го Софрония си назовал. Като калиграф и художник също си припознат, дал си на нашия народ към езика будителност, почит, благодат.
първият ни буквар? Знам, той е известен като дарител и лекар. Да, но той е енциклопедист, философ и педагог. Живява на различни места по света, преподавал е и по физика урок. Петър Берон се нарича той. През 1824 година издава трудът свой. А защо се казва рибен буквар, знаеш ли ти? Да, защото по него има рисунки на кит, риба и даже бозайници. Първият епископ проповядвал на старобългарски език. У мене възхитата буди. Свети Климент Охридски. Един от седмочисленици се за посещението ни се труди. Като ученик на единият от светите братя Киро и Методий се посочва, дори по създаването на глаголица до двамата славянски братя насочва, княз Борис изпраща Климент за учител и проповедник от Мичевица, проповядва богословско учение и чете Евангелието на езичници. Климент основава в Охрид манастир, посветен на свети Пантелеймон, а в Преслав е назначен като епископ от Великия цар Симеон. Най-престижен университет в България, неговото име носи днес. Свети Климент Охридски, прекланям се пред твоята слава и чест. В нашата страна. Неофит Рилски, учител и книжовник, патрон на нашата гимназия. Той е патриарх на българските учители и книжовници е наречен. Да, защото освен, че преподава и учебници, създава. Той създава учебник за българската граматика и аритметика. Превежда и Новия завет, създава съчинение без чет. Неофит Рилски, ние ти благодарим, че на просветното дело своя живот си посветил. Учете се, братя мои, мислете, четете и чуждото изучете, от своето не гносете. Който майка заборави, Бог ще го задави. Чужди люда не прибират и вкъщи не пущат. Своите деца стават чужди и за злите няма в цяла земя безконечна радост домакинска. Моят будител, Любен Каравелов се нарича. За развитието на обществената мисъл в България никой не сме да отрича. Просвещава като поет, буди като журналист, бунтува се като революционер, член и председател е на Българския революционен централен комитет. Вестник Независимост и Знание издава и с Левски дружно революцията като дневен въпрос поставя. Да образова народа е мисията, която се поставя като цел и до края на дните си следва тази идея като народен апел. Основателят на театралното изкуство у нас е истински будител. Като писател, драматург, режисьор, той от сцената е будил съзнанието на всеки зрител. Първата любителска театрална трупа създава в Браила. Да представи пиесата «Криворазбраната цивилизация». Тогава като идея негова се зародила. Тя, като най-добрата комедия на 20 век, се разпознава. И в историята на възрожденското изкуство силна роля дава. Войников и вестник Дунавска зора издава и сред учредителите на Българската академия на науките се разпознава. Знаеш ли кой е дарителят на първото българско светско училище? Васил Априлов, който е сред първите изследвали българско фолклорно народно светилище. Активен културен патриотизъм проповядва. Казата за българското светско образование
искрено следва и в нея вярва. Гимназията Априлска в Габрово създава. Но и да подготвя и образова все повече учители, като мисия си поставя. Насърчава да се създават и още модерни школа в цялата страна. Не случайно е патрон на повече от 30 училища. thank you